Христо Калчев. Сънят на уморения лъв. Вулгарен роман. Първа глава. Престъплението ли е единственият мотив за обединение на Балканите? Мислеше Козела, гледайки партньорите си. Сърбинът Моймир Барич и македонецът Константин Дърделев играеха билярд в залата на хотел Елион Фатина, а българинът с молдовска самоличност Йон Марин. Козела пиеше кафе на бара и слушаше английската емисия на радио Атенеум. Всичко разделяше балканските народи. История, география, политика. Въпреки че езиково, културно и типологически бяха напълно еднакви, единствено престъпността можеше да ги вплете в съюз и те тримата бяха доказателство за подобно на пръв поглед невероятно твърдение. Моймир и Константин се бяха харесали на мига, като с походени от любов, имаха си доверие и сега, далече от преследвачите си, се забавляваха от сърце, играеха билярд с високи залози изцялата страст на темпераментните си натури, напълно забравили своя шеф, наблюдаващ ги от бара с почуда и умилени. Беше неделя 8 юли, 10.30 сутринта, а на 11.00 през нощта трябваше да получат уражен товар на пристанището в Пирея от Халки и Сламболи и да го предадат на Виктор Бут или, както се наричаше от няколко години, Боладваро. Трудна и извънредно опасна работа, еба мама му. Козела допи кафето, поръча водка Сталичная, минерална вода, и отново потъна в шибаните си тревоги. Беше се заклел да действа само и единствено от дистанция. Но в този екстрен случай не можеше да остави момчетата сами. регатата Еквус на световната организация Greenpeace трябваше да натовари 50 сандъка с автомати Калашников на пристанището Порто ново в Дахомси, 100 гранатомета, 100 базуки и 10 ракетни установки в Дакар, Сенегал, 1 тона муниции в Казабланка, Тунис, и да пресече Средиземно море на изток от Малта, на път за Пирея. Всяка крачка на Ислам Боли беше смъртоносен риск, но и всяка телефонна връзка също. Така че би било и лудост, и глупост да се мисли, че до 11 през нощта нищо не го заплашва. Гърците, търговци по природа, бяха много чувствителни към всяка контрабанда, която накърнява джоба им, затова и службите портконтрол и Харбър Мастер всяваха ужас в Армс и наркотрафикантите. Козела беше купил някой от тях, но нямаше гаранция, че не са го предали на властта. Мразеше гърците и не забравяше популярната им поговорка. Всички болести идват от ядове, всички ядове от гадове. Това наистина ще бъде последната акция с мое участие. Залогът беше огромен, рискът не по-малък. Ако оръжията стигнаха до Виктор Бут и дрогата, изпратена от него до Исламбули, Константин Дарделев Перопора, и той щяха да си поделят 30 милиона долара, сума достатъчна за оттегляне в пенсия и за много по-алчни гангстери от тях, балканските федералисти. Козела се усмихна горчиво, когато радиото привлече слуха му. Новините идваха от София. Звезда, звезда, звезда! Кой е Сретен Йосич, мире? Сърби на тунемя. Сретен? Сграбчи го за ръката. Откъде знаеш това име за Бога? Убиец. Наемен е убиец. Остро попита Козела. Убиец да, наемен не. Ние да не би да сме монахини, козел. Аз със сигурност не съм тихо, но злобно каза козела. Вие двамата ще трябва да се изповядате другаде. Познаваш ли сретен Йосич? Да или не? Сигуре ли си, че не е Йозич? Обзет от паника, попита му и Не, разбира се, нямам никакви лингвистични претенции. Радио Атенеон съобщи, че известен наемен убиец на Аркан с присъди в Холандия, Швеция, Сърбия, и Бог знае къде още, е бил арестуван в София. Готвят екстрадирането му в хага. Моймир Барич се отпусна на стола, повече. Срина се. Той е козел, произнесе с крайни усилия сърбинат. Не само, че го познавам, от брат ми е по-близък. Трябва спешно да го измъкнем от Софийския пандис. Козела махна с ръка, после не хареса с жеста си и сложи пръст пред устните си. Започвай да пееш, капитане. Твоят брат е в пандиза, не в мисията на майка Тереза звезда, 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 някъде из дебрите на мозъка си козела пазеше една мисъл на Чарлз Дарвин. На въпроса, кое е най-страшното животно? Великият, отричаният, презираният, но незабравим, баща на еволюцията бе отговорил от дивите, клеветникът, от питомните, ласкателят нужни му бяха дълги години, за да прозре намигването на велики англичанин. Запомни този текст като еталон за глупост и не се свенеше да го цитира с ирония. На човек, пък бил той медицински идиот, бе трудно да си представи как вълкът се опитва да все е раздор между лъва и тигъра. А още по-невероятно му изглеждаше, че един расов жребец би хвалил наземната красота на двугърбата камила пред някаква си костенурка. С времето обаче промя думите на Дарвин. По-лошо. Изпита логиката им на собствения си гръб. Моимир го извади от празните мисли. Сега е моментът да докажеш, че си генерал от вътрешните войски. Козел истерично, с сопранов фалцет и той. Старият артист почувства нервни тръпки по кожата, учестено дишане, напрежение в очните ябълки, но мълча дълго, брои до сто, преди да каже. След пълен доклад, шума не пропускай нищо. И най-дребните детайли могат да се окажат решаващи. Сретен Йосич се оказа светило в областта на гангстерите. Близък приятел на Аркан, един от тигрите, той държеше дрогата в Западна Европа. Беше връзник на Моймир. Ценяха го високо заради безразсъдната му смелост и липсата на милосърдие. Грубата грешка на Сретен беше, че се прочу като показан изтребител на наркоконкуренти, но и на полицай. Покорният на съдбата умира като роб. Беше мотото на Сретен Йосич, ала гордостта му беше изиграла лоша шега. Ще го измъкнеш ли, Козел? Унило попита му и мир. Поне ще опитам, каза Козела и набра телефона на Лазар Лазов. Аса. Звезда, звезда, звезда. В София случият Сретен Йосич беше шлагерът на деня. Полицията бе натрупала извънредни позитиви заради залавянето на издирвания от десетина години бандит. Арестът беше и сензационен, и шумен. Поне три европейски правосъдни системи бяха поискали екстрадирането на Йоза, с какъвто бандитски прякор той беше известен в белградския андерграунд. Пазеха го като държавен глава в неизвестен арест, не допускаха никого до него, най-малко журналисти, и чакаха Министерството на правосъдието да вземе решение за съдбата му. Ще се добера до него, каза Аса. Симулация. Единствено от болницата на МВР може да хване крака. Звезда, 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 на 11 юли в 16.30 часа Аса се обади. До акцията в Пирея оставаха няколко часа. Полицията не се бе хванала на пристъпите на Мигрена, които сретен Йосич се бе опитал да разиграе в килията. Поличната заповед на младия Мачо, генерал Бойко Борисов. Сръбският бандит беше прехвърлен, в Несе Елсе, охраната от воена и поверена персонално на шефа на НЕСЕ-БОБ. Нищо не им оставаше, освен да чакат разхлабването на полицейската хватка. Звезда, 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 срещата трябваше да се състои в 23 и 30 часа на петролпорт, Пирея, но влоден от необяснимо чувство за тревожност, козела промени и часа и мястото. Спря в регатите в открито море, на яхта Фатина и заобикаляйки Пирея започна да командва операцията. Нито Дърделев, нито Барич знаеха какво става, още по-малко къде. Много рискове имаше за преодоляване. На първо място да открие като прилеп на Сонор фрегатата. Тъмнината беше пълна, всеобхватна и всепоглъщаща. На север, зад гърба му, се виждаше градското зарево на Атина, но скоро катранът на нощта щеше да погълне и него. Яхтата имаше достатъчно мощни прожектори, за да разкъса нощта ала само паникьосан аматьор би ги запалил. Следеше компаса и курса единствено с помощта на алкалния фенер. След един час обаче щеше да започне лутането. Звезда, звезда, звезда беше 4 часа сутринта на 12 юли, когато срещна фрегатата Еквус. В 6,30 наркотикът беше на борда, оръжията прехвърлени на яменската яхта Пехла и всеки пое по пътя си. В 10,30 го прихвана Харбър Мастър, претърси лодката и го освободи. В 11 излезе на пристанището, мина през стотина полицай, неговите платени агенти го бяха предали, както можеше да се очаква, в Гърция честната дума не означаваше нищо. В 12 часа влезе в бара на хотел Емон и завари партньорите си в прединфарктно състояние. Козела им намигна и се отпусна на бара до тях. Къде беше козел, попита глухо Моймир. На порт Пирея имаше полицейска засада. Още висят там. Ще ме хванат за кура. Не забравяйте, че преди да стана разбойник, бях Ченге, и то добро Ченге, от най-добрите. Не разбирам, каза Коста Македонеца. Козела поръча водка, запали цигара. Купихме капитан Ставрос и бригадата му. Той не знае откъде идват мангизите и кой ги дава. Може само да предполага. Така ли е? Да, каза му и мир. Парите са пари, да еба мама му. Има ли значение кой ги дава? Не, но количеството е решаващо. Ставрос отваря митницата на една цена, а после я е затваря на двойна. Загрявате ли? Той ли ни спържи? Попита Коста. Естествено. Европол използва фондовете на най-тежките банки в Европа. Достатъчно е един от митничарите на капитана да им светне, че на порта ще се разменят дрога срещу оръжие и да назове каква сума иска срещу часа и мястото. Значи онова лайно Ставрос ни изпържи. Попита му и мир, започнал да разбира измета. Той беше добър войник, честен бандит, въпреки абсурда на това твърдение – Ала не до там умен и можеше да стане лесна плячка, ако не се командваше изкъсо. Точно така. Ще го убия, изпъшка сърбинат. Още утре ще го очистя. Не, кротко каза козела. Не още. Ще му дойде времето. Този гад ни прееба с 30 милиона долара козел, обади се Коста. Това не са пари за семки. Опита се да ни преебе, пичове. Не случайно ви казах, че бях добро, Ченге. Операцията, която трябваше да протече на порт Пирея. Проведох два часа по-рано в открито море. Ставрос да си ебе майката, аз не съм правен в гъз. Втора глава. Все пак Моимир Барич застреля капитан Ставрос. Но властите и полицията приписаха убийството на организацията 17 ноември. Подозрителен по природа, Козела не можеше да бъде сигурен до каква степен тази информация се базира на невежеството или е тенденциозно присвиване на истинския килър. Чисто беше пипал Моймир. Пресрещнал бе капитана на входа на пристанището и маскиран като рокер, беше профучал по край него. Ставрос беше убит с един единствен куршум в тила, най вероятно през заглушител и мотоциклетистът беше изчезнал много преди разстрелът да бъде открит. По-късно полицията беше намерила Сузуки 250 рокерски екип, но нито една следа от стрелеца. 17 ноември що за фантом беше тази терористична група. Флора, мис Хелън Бърнс и Коста Македонеца пиеха кафе на бара до басейна, Козела слушаше новините в бункера си и рееше поглед над пристанището. Беше 20 юли, но все още 9,30 сутринта и жегата поносима. След два часа нямаше да може да се търпи. Както няма съвършени хора, така няма и съвършен климат. Помисли той, ядоса се на празното философстване, стана и слезе при басейна. Бъбриха празни приказки, после Флора отиде в кухнята да помага на майка си. Хелън извика Осип за поредния урок по английски и мъжете останаха сами. Йон, харесва ли ти Хелън? попита Коста. На мен? В какъв смисъл? Приятно, момиче. Може би малко притеснено. Флора не ти ли каза? Козела разбра, но предпочете да се направи на разсеян. Жена ми няма тайни от мен, Коста. И Македонеца изплю камъчето. Трета нощ Хелън спи при мен. Флора разбра веднага. Редно е и ти да знаеш. Козела му се усмихна приветливо. По-добър избор от Габриела. Пор, и ти нямаш нищо против. Ти си пълнолетен мъж, Копелдак смахнат. Ако ти трябва благословията ми, имаш я. Козела мина зад бара, извади лед, наля си водка. Мълчаха известно време. После той попита, какво знаеш за 17 ноември? Пор, предимно вестникарска информация. Леви терористи и политически фанатици. Появиха се по време на хунтата но действат и до днес. Моимир е свитнал Ставрос. Пресата си мие ръцете с 17 ноември. Ако терористите решат, че са преебани, може да ни припари под краката. Търси начин да влезем във връзка с 17 и... Трудна задача, козел. Знам пор. Обади се на Моимир. Кажи му, че съм бесен. Само в Кенефа може да ходи без мое изрично разрешение. Козела отпи и му се усмихна отново. Търси 17 и момче, Знам, че е много трудно, а и рисковано. А колкото до Хелън. Ако някой ден решиш да се жениш и ни поканиш с флора за кумове, ще бъдем поласкани. Звезда, звезда, звезда. Козела беше построил привидното си благоденствие в центъра на много опасен триъгълник. Алкалай в Москва, Исламболи в Валета и Виктор Бут някъде из дебрите на Судан. Достатъчно пари беше направил с тях на помощ. Разумът му подсказваше, че трябва да се оттегли, но интуицията му на див звяр нашепваше друго. Не бивай да мисли за покой, докато някой от тях е жив. Печелиш, ако играеш в тим. Откажеше ли се, всеки от тях щеше да си поиска обратно парите. Изсушаване. Този израз беше широко популярен сред българските мафиоти, а смисълът му прилаган безмилостно. Алкалай, Исламболи и Бут имаха армии. Той не. Да, ама без пълководци армиите щяха да се превърнат в обезглавени хидри. А той не. Смъртни присъди за Морис Соломонович Алкалай – един от великите събри на съвременен Израел, за принц Хълки Исламбули, пълновластния господар на Александрия в Египет и на Селф Мадемен, е Виктор Бут, полуроснак, полутаджик, но син на два от най-безмилостните народи в света. Това романтика ли беше или глупост, каквото и да предполагаше в навечерието на 51-та си годишнина, Козела най-напред трябваше да си е отговорил на този въпрос. Чувстваше го с кожата си. Чувстваше повече. Знаеше и единствения отговор на загадката докато тези тримата бяха живи, той беше техен роб. Козела добре помнеше стария сръбски виц за трилемието. Селенин имал да връща пари на съседа си. Седял потънал в мисли на камък. Така го сварил един непознат. Какво ти е бе? Попитал непознатият. Имам трилема, отговорил длъжникът. Какво е това? Имам да връщам пари на перо. Започнал разказа си длъжникът. Отивам от тях. Няма го. Жена му върти баница. Върти дупе. Гледах, гледах, па свали гащите, вдигнах и полата и върти. Да, ама пароси идва, сваля гащите и, нали се сещаш, върти мене. Така от понеделник до сряда, добре де разбрах, че се въртите, но не разбрах какво е това трилема. Огриженият човечец отговорил тъжно. Тръгнал съм за паро, но не знам какво искам. Да му върна парите, да въртя перовица или паро да върти мене. Е, те това е трилема. Козела беше в подобна ситуация. Какво точно искаше? да бъде един от асовете на подземния свят, да живее като анонимен еснаф, побягнал панически от всички възможни мафии и репресивни машини, или да избие тези, които знаят кой е козела, и да заживее като Ага Хан на един благословен от Бога остров. Трябваше да реши този ребус, възможно най-бързо, или да се оглежда ту за полицай, ту за изкушители. Сам не можеше да реши този проблем. Беше споделил живота си с Флора. Според християнския ритуал, за добро и зло, в радост и мъка, докато смъртта ни раздели. Да, време беше Флора да научи всичко за мъжа си. Звезда, звезда, звезда. Генерале, кажи, асистент, аз съм Фанталия. Трябва да те видя. В София се отваря пробойна. Ебал съм ви, майката, нещастници. Без мен не можете да си обършите газа. Избухна вътрешният бяс на козела. Мълча колкото да преглътне раздразнението си, после успокои глас и каза бавно. Забрави Турция. Ще се видим на 1 август в хотел Фекът в Хомс, Сирия. До тогава не ме търси. Изключи телефона. Флора го чакаше долу до басейна. Звезда, звезда, звезда. После реши друго. Беше 21 часа. Вечерята беше свършила. Старата молдованка Нина бе отишла да приспива внука си Осип. Хела и Коста се бяха преместили да пият на вътрешния бар. Козела каза на Флора, ела в бункера. Тази нощ ще прекараме в разговор. Мама те дразни, нали и Йон? Попита лудналата от напрежение Флора, когато се затвориха в бункера. Козела я целуна между очите и внимателно я сложи да седне на канапето. Нищо подобно, моето момиче, ни най-малко. Нямаме общ език и общуването ни е трудно. Това е временно. Козела и наляо иски, взе водка за себе си и седна. Майка ти не вярва на очите си. Толкова е втрещена от всичко наоколо, че има чувството, че сънува. Повече Йон. Не е сигурна, че е жива омъжена дъщеря, внук в колеж, мъж скала. Много е за нея. Ще я разбереш ли? Да, ще свикна, Флора. Майка ти няма нищо общо с този разговор. Кръвта отново изтече от главата й. Колко ранимо животно е човекът, да еба мама му, помисли умилен старият професионален убиец козела, преди да стане и да се премести до жена си на канапето. После запали цигара, отпи, излочих средиземно море. И каза кротко. Сега те моля да не ме прекъсваш, моето момиче. Когато свърша, заедно ще вземем решение. Каквото за теб, това и за мен. А и за всички около нас. Както казва Александър Дюма, баща в тримата мускетари. Един за всички, всички за един. Звезда, звезда, звезда. За първи път в своя половин вековен объркан и кърва в живот козела свали маската. Родих се в отвратителна беднотия, започна той, но усети, че се самосъжалява и бързо смени подхода. Баща и майка Селени, поминък никакъв, амбиции много. Бях силен, див, но сега като връщам лентата, не е глупав за момче, родено в село Лесидрен, троянско и поради биографията си осъдано на невежество и унизителна бедност. Не ми харесваше такава перспектива и не се подчиних на никаква измислена предопределена съдбовност. Бях добър ученик, без да полагам усилия и перфектен атлет по даденост. Козела продължи с от разкази за мъртъвци. Беше се оженил и развел. От брака му се бяха родили две момчета. Мъртви. Беше работил за Нарон Вълка, бащата на българската мафия. Мъртъв. За брат му Калигула Бесния, отдавна гниещ в земята. За сестра им Катя или Месалина, както я наричаха подсурдинка. За мъжей, за Пентхаус или нелегалния щаб на ЦК на БСП. Мъртви. Разказа и за Тодор Такев Теди, за Марко Архидяконо, за десетките явни или анонимни поръчки, които приемаше или от алчност, или по принуда. За походите си в Сърбия, за Аркан, а после и за целия валс из Балканския полуостров. Брюнетка по рождение, Флора слушаше като албинос. Тъмните й очи бяха кални, бялото мораво. Бюста ти трепереше, като шезбалово вълнение. Малко по малко ужасяващият път на мъжа приближи до срещата им в хотела на Тирана. И в един момент, когато разказът изповед вече стигна Тирана, Флора скочи, наля си уиски, седна до него и каза прегракнало. Избий ги, Йон, моля те, скъпи. Не оставяй жив никой, който може да посегне на спокойствието ни. Сложи длан на коляното му, извърна глава и се взря в очите му. Ако ти не успееш, аз ще ги разкъсам. Очите й бяха скални минерални образования. Трябва ми цел, имена и адреси. Ако си уморен, Йон, аз ще довърша работата. Трета глава. Отче наш, който си на небесата да се свети Твоето име, да дойде, Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. На и хляб ни дай днес. Но понеже ти не ни го даваш, а ние сами си го взимаме, стой си горе на небето и си еби майката. Ние ще се оправим, както си знаем. Ясно ли ти е, Господи? Мислеше козела, нападнат от ужасно сърцебиене. Умирам ли? Дишеше той като риба на сухо, сигурен, че и този път ще покаже среден пръст на съдбата. Жегите ме съсипаха на този шибан остров. Козела събра сили и се вдигна от леглото. Една водка или ще ме освести, или ще ме отрепе, предстоеше му да вземе най-важното решение. Флора беше изказала на глас това, което подсъзнанието му нашепваше, ако остане жив макар и един човек, който знае кой си. Козел, ти ще бъдеш роб до гроба си, загледан тъпо в скала ударенията в северо част. Козела се опитваше мислено да подреди заплахите според могъществото на възможностите им. За Москва, ФСБ и Алкалай предпочиташе да не мисли, а и щеше да бъде наивно да рипне по случайност в гнездото на усите. Ако трябваше да мисли сериозно, България беше основната му грижа. Козела отпи 50 грама на екс, доля чашата, взе лед, запали по инерция цигара и загуби съзнание. Беше 2 август, 12 часът на обяд. 32 градуса на сянка. Той беше получил инфаркт, както щеше да разбере 9 дни по-късно в интензивното отделение на американската болница Марси в Мегало Кастро. Току-що беше навършил 51 години. Козела стоеше на сянка под кипариса в двора на болницата, когато от дъното на алеята се зададоха Флора, Осип, Перо, Пора и Хелън, но зад тях се надигаше напрегнатото, като че ли притеснено лице на тигара Барич. Нищо необичайно, това бяха единствените хора, с които общуваше, по-интересното беше, че до тях крачеше непознат мъж с вид на актьор от сапунен сериал и наперена проженираща походка на бивша спортна звезда. Мараба и он започна коста. Запознай се с Иван Стоянов блинда. Изпраща го полковник Лазов от София. Козела се намръщи. Защо? Попита глухо той. За Деян Дяков, отговори наперено блинда и го едоса още повече. Не помня такъв човек, каза козела. О, не може да бъде, възкликна блинда. Това е най-страшният артист в България. Разказвай. Историята е дълга. Блинда огледа Флора и Осип. Пред тях ли? Не. Ще ни оставят сами. Това беше заповед и посетителите му се оттеглиха незабавно. Започвай да пееш, момче. Наричай им Блинд. Започвай да пееш, Блинде. Основното. Искам имена и ситуации. Добре. Блинда седна на стола срещу него. Дяков е бивша барета. После минава при мутрите извършва няколко убийства и си извоюва име на непоколебим силов играч. Козела се отнесе. Помнеше този период. Още беше Ченге и в сводките срещаше често информации за някакъв български килър в Средна Европа. Но после онзи се беше оттеглил или временно прекратил мокрите си дела. Козел, кажи! Слушаш ли ме? Този тип уби една жена и шестима висаджи в Прага и Будапешта, нали? Точно така. Започна ли да загряваш кое? Не още, продължавай. За две години и половина дяков изчезва лежи в немски пандис, но избягва да говори за този период. В Германия такъв срок дават само за дребни кражби. Помисли си козела, ала не го прекъсна. След като се връща в София, се свързва с Васил Илиев и висе едно, но остава самостоятелен играч. Аз е ли съм? Козела кимна. Продължава и блинт. Добре познавам този период. Знам козел. Ще стигнем и до теб, но разказът е дълъг. Уморен ли си? Не, слушам те. Блинт запали цигара, намести се удобно кръстоса крака и продължи. Дяков създаде междинна структура между Вис и Сик. Нещо по подобие на американския мърдър Инкорпорейтит, който в 30-те години на миналия век създаде Лучано и повари на Алберт Анастезия. Помниш ли? Да. Дяков успя да ги заблуди, поне в началото, че ще обслужва и двете групировки, ала заработи за своя сметка. Ти къде си в този пъзъл, Блинт? Нямаме още, но ще се появя скоро. Имай търпение. Козел. Продължавай, каза козела с прикрит яд. Около Дяков се въртят две барети, които са сформирали свои наказателни бригади. На власт обаче е СДС, а Дяков има глупостта да притисне за пари Христофор Събев. Светулката, както е по-известен, писва в МВР и Бонев Погва Дяков. По това време в София избиват няколко руски гангстери. Дяков. Първоначално полицията приписа тази кланица на теп, козел, но всъщност Дяков ги изби и се скри в Сърбия. Малвата твърди, че в Белград си го свързал с Аркан. Не е вярно, така твърдят. Козела поклати глава. Пред вратата стои един от хората на Аркан. Можеш да го питаш. Никога не съм срещал Деян Дяков. Ни в София, ни в Белград. Никъде. Както и да е, Козел, това не променя нищо. Аркан го убиват и властта, вземон поемат Милорад Лукич Легия и Сретен Йосич и Йозда. Блин се усмихна подкупващо. Знам повече, отколкото си мислиш, говореше спокойната самоувереност на този млад мъж. Следиш ли ме, козел? Внимателно. Очаквам твоето появяване. О, да, предстои. Земунският клан поръчва 600 кг хероин от Колумбия. Пратката пристига на Солонското пристанище. Косио Самоковец я е прекарва през митническите си канали, складира я край Благоевград и дава и ширет в Белград. Дяков прихваща съобщението и на пожар се прибира в София. Появявам се и аз. Дяков ме праща с една от бригадите си да гепим пратката. Преебахме охраната на склада, двама от тях, в преразход. Ти ли блинт? Да, лично аз. Докарах хероина в София. Дяков се боеше, че сърбите ще се оплачат в Меделин и у нас ще дойдат и колумбийски килари и земунски вършачи. Вършачи – новото име на наемните убийци. Ползва се за заблуда на полицията. Дяков издаде заповед стоката да се разпродаде бързо на половин цена а на МВР да се подхвърли, че тази кражба е твоя работа, козел. Аз отдавна съм извън играта, но си легенда, господин генерал. Името ти се споменава със страхопочитание и до ден днешен. Затова и четирите центъра решиха единодушно да пратят вършачите след теб. Знаят ли къде съм, ще стигна и до там, козел. Имай търпение. Дяков ми повери пласирането на стоката. Чакай малко, блинт. Говориш за четири центъра. Какво имаш предвид? Сик, Хвис, Дяков Смърдър, Инкорпорейтит и голямата тройка около Амбасадор. Но за тях ще говорим след малко. Събрах големите пласьори от улицата и им раздадох пратката. Поименно, едва ли ги знаеш, козел, ти се изнесе отдавна. Разхвърляхме стоката, отчетохме си. О, ужас! Сретен Йосич се появи в София. И на децата веднага би им станало ясно защо. Всичките световни полицейски централи го търсят. Той у нас ходи по кръчми и барове и души като хрътка. За първи път виждах Дяков оплашен. Веднага удвои охраната. Изписа два бронирани джипа. Навсякъде му се привиждаха сърби и колумбийци. Шубето било голям страх. А? Попита козела, наясно с отговора. О да! Ти още не си посегнал на Нерон вълка, на Пентхълс, на Доди Беров и дори Карамански продължава да се изживява като кръстник на мафията. Весникарска ламбада. Така е козел но той беше смъркач, пиянка и склонен към самозабравяне. Значи аз още действам в България. Да, по това време създават СИК. Помня тези години. И те те помнят Козел. Още треперят, когато се спомене името ти. Кирил Сочев говори ли ти нещо? Козела се опита да открие тази птица в спомените си, но напразно. Не, ако някой беше близък на Дяков, то това беше именно той. Останаха приятели дори когато Цочев отмъкна 100 000 долара от ВИЗ-2. Тогава Нарон го разкри, изпочупи му кокалите и го изхвърли, а Дяков го прибра при себе си. Много години минаха от тогава, Блинт. Вярно, но ако не ти припомня някои събития и артисти, няма да схванеш какво имам предвид. Добре, слушам те. Нарон извика Дяков във ВИЗ за обяснение във връзка с Кирил Цочев. Дяков отида оплашен, но се върна Корнас. Викал на Нарон, не пипай Киро. Ако искаш война, ще си я получиш. Отида си, но се намеси ти, Козел, и Дяков отърва кожата. Ако Нерон беше останал жив, с Дяков беше свършено. Защо? Не съм засичал този Дяков никъде през цялото време. Защото знаеше, че работиш за Нерон и бягаше от среща теб като дявол от Тамян. Ясно, ким на Козела. А ти къде беше? Навсякъде Козел. Във Вис 1, във Вис 2, в при Дяков Мърдър Инкорпорейтит. Само при теб не съм бил в ескадрона на смърта. Козела се усмихна криво и се изправи. Кой знае за ескадрона, Блинт? Всички, които трябваме да знаят. Сега аз тръгвам. Ще продължим утре. Лекарите ме предупредиха да не те уморявам повече от час. Козела го спря с ръка. Чакай, Блинт. Защо откровеничиш с мен? Не бързай, господин генерал. Ще разбереш всичко, но бавно. Все още имаме време. Последен въпрос. От кого бягаш, Блинт? Поръчан съм от всички босове. Затова потърсих връзка с теб. Ти си последната ми надежда. Блин стана от стола, обърна се и излезе. Флора завари козела с зареян поглед в двора на болницата. И он, повикай доктор Маврос. Прибирам се вкъщи, Флора. Но, никакво но, скъпа, повикай доктора. Повече работа тук нямам. Четвърта глава. На другия ден козела изпрати Моимир Барич да доведе Блинт на обяд. Флора, Сервирала им на отделна маса под един от кедрите се оттегли. Записваш ли ме, Козел? попита Блинт. Не. Не пише роман, а реши ли, нито ще откриеш бръмбара, нито можеш да предприемеш нещо, ако случайно се натъкнеш на него. Ще решиш ли? попита усмихнат Блинт. Не. Благодаря, Козел. Ти си най-големият пич на всички времена. Заеби комплиментите. Как разбра за ескадрона? Първо чух малвата под сурдинка, разбира се, после ти започна мокрите поръчки тогава вече нямаше място за съмнение. Какво знаеш за мен, Блинт? О, много неща, но не съм сигурен кое е истина, кое е легенда. Пиеш ли? Вече да. И пуша. Нямам нерви, козел. Живея в някакъв екшен филм и отдавна съм на лекарства. Дрога, за сега се въздържам. Какво да ти налея? Уиски. Ти пиеш водка, нали? До инфаркта, да. И сега ще пия една малка. На здраве. На здраве, козел. Очакваш ли нещо от мен, Блинт? О, да, ще ти стане ясно на края на разговора какво. Аз не съм здрав, Блинт. Инфарктът е сериозна работа. Ще говорим на края, генерале. Не ме наричай генерал. Отдавна не съм на служба. Генералът никога не е бивш козел. Като негара, проститутката и комуниста. Беше ред на козела да се усмихне. Наричай ме както искаш. Откъде ще започнем днес? Искам, козел, да ти нарисувам истинския портрет на Деян Дяков. Давай, след конфликта с висаджиите, Дяков увисва без пари и с неустановено положение. Натискат го ежедневно. Щом сме във война с вис, трябва бързо да се влеем в сик. Дяков отначало се дърпа, аз съм самостоятелен играч. Ала в крайна сметка без паричието го принуждава да отстъпи. Сик вече е конструиран, но му дават право да запази структурите си. На подчинение в сик. Не е козел. Личната армия. Започва поголовен грабеж на луксозни коли. Марките ти са известни, само в София около 30 лимузини било за откуп, било за винаги. Познавам и други кръци, обади се козела. О, и аз! Още в началото на 90-те години ограбват няколко от крупните иманяри и натрупват добри пари. Истинският възход започва след като ти отстрани Нерон, което само по себе си означава смъртен конфликт с Вис и Сик едновременно. Точно така, козел, каза Блинт, като си даде да вид на приятно изненадан. Загряваш от половин дума, генерале, означава тлеща омраза, която предстои да избухне. Ала в онзи период, смъртта на Нерон предвещава златните години за Сик. Повечето бригади на Вис минават към Сик до един момент, когато артистите от висшите етажи заповядват. Стоп, Калигола е добър вожд. Ще запазим Вис непокътнат, идва времето на Косио Самоковеца. Тази птица я помня, някога беше охрана в хотел Самоков. Така беше. Нерон работи там по същото време. Косио не е борец, дори не е спортувал, Нерон обаче харесваше такъв тип хора. Имаше цял отбор нещастници около него. Косио се издърви дори на Дяков. С охраната си наби един от близките приятели на най-страшния човек сред гангстерите. Теп, блинто не мя. Не. Защо мислиш, че съм близък приятел на Дяков? Защото го мразиш в червата си. Такава омраза се поражда само след много близко приятелство. Прав си, каза Блинт след дълго мълчание. Но моят случай е малко по-различен. Ще разбереш накрая. Чакай, Блинт. Козела беше казал, че ще пие само една малка водка, но когато чашата му остана празна, си наля 100 грама и сипа уиски на госта си. До тук говорим само за бандити. Време е да минем и на полицаите. Или по-точно, на бившите барети. Дълга и опасна тема, Козел. Знам, но иначе тази изповед е излишна. Почини си, пи, изпуши си цигарата и се готви да рисуваш портрета на Оня Фуклю Бойко Борисов. Този разговор се отлагаше два дена. Блинт живееше в хотела на пристанището под фалшива регистрация, уредена от Лазар Лазов. Аса, но Козела реши, че е рисковано да се мотае из пристанищните кръчми. Шансът да го открият на Крит беше минимален, но все пак съществуваше. Блинт се пренесе при него въпреки мълчаливото несъгласие на Флора. Решението беше негово, а това означаваше, че не подлежи на обсъждане. Най-после разговорът се състоя. Бяха отново под кедъра и пак пиеха, когато Блинт се обади. За да разбереш Бойко Борисов, трябва да познаваш Румен Николов пашата. Знам го, Блинт. Беше в отряда на баретите. После мина към Сик. Не създадоха Аполо Болкан. Помогна им един мъж, който няма нищо общо с престъпния контингент. Стоян Хранов, шеф на спортния клуб Левски. Аполо Болкан е дело на пашата и кимбата. Помниш ли тези имена? Да. А бай добри акулата, пелтека, алчо трактора. Козела поклати отрицателно глава. Всички излязоха от баретите и минаха на другия бряг. По това време Бойко Борисов правеше такачни цехове. Пашата му подхвърляше по някой и друг обект. Приятели са и до днес, въпреки различния социален статус. С други думи генерал Борисов е мутра. Не, Козел просто е верен приятел на пашата и някои други босове. Убийството на Кимбата в беси пашата. Той е една от причините да ме потърсиш, нали Блинт? Блинт се усмихна с всичките си зъби. Знаеш тримата поръчители. За последния не сме говорили още. Заваля дъжд, извиселят на буря. Козела се почувства уморен. Ще дремна час два, Блинт. Като се съберем отново, ще искам отговор на два много съществени въпроса. Кой си ти, господин Блинт? И какво искаш от мен? Имаш ли отговорите? Продължаваме. Ако не, още сега можеш да хващаш пътя. Блинт кимна. А как се добрах до теб? Знам от моите хора в София. Аз им казах да те пратят на острова. Направи си сметката, съсредоточи се и се готви за тежък разговор. Флора го чакаше, седнала до леглото му. Уморяваш се, Йон. Не е разумно в твоето състояние. Чувствам се добре, скъпа. Поне не забелязвам някакви сърдечни смущения. Защо отлагаш нашия разговор, Йон? Искам да знам имената на враговете ти и адресите им. Козела я целуна в устата, прекара ръка през кръста й и я придърпа върху леглото. Искам те, Флора. Луд съм за ласките ти. Но май още е рано. Ще бъде престъпление, любов моя. Ще му дойде времето. Кога ще проведем оня разговор? Скоро, сега имам друга работа. Колко време, той е тип. Колкото трябва, моето момиче. Бъди спокойна и любезна с него. Той е тук, за да търси закрила и не е опасен за осипи теб. Остави ме да дремна и приготви вечеря. Пишна вечеря с всякакви напитки. Македонеца, шумадиеца и блинт ще вечерят с нас. Козела се събуди по тъмно. Масата беше сложена и гостите бяха насядали около нея. Съжалявам, блинт. Ще продължим утре с кафето. Пета глава. Започвай да пееш, блин. Заповяда козела. Младият убиец издържа на напрежението, което разбираше, че е умишлено. Козел, подготвил съм се предварително за въпросите ти. Има един проблем. Ще го чуеш ли? Казвай. Ако не ме изслушаш, каквото и да ти кажа, ще бъде като скърцане спирон по ламарина. Козела едва си издържаше нервите. От една страна, Флора го притесняваше с притеената си паника, от друга не можеше да откаже контакт на ескадрона. От трета, беше започнал да харесва този млад килър или вършач, както бяха започнали да се наричат наемните убийци в шибаната България, отдавна превзета от бандитите. Да минем по твоята рецепта, блин, тихо, миролюбиво каза козела. Ала, нали знаеш какво ще стане с теб, ако злоупотребиш с гостоприемството ми и установя, че ми губиш времето. О, да, господин генерал, аз съм мъртвец. Дошъл съм при теб да се боря за живота си. Козела не пиеше кафе. Жегите го уморяваха жестоко и ако наистина искаше нещо, то беше разни дребни бандитчета да не се мотаят между краката му, да не тревожат жена му и Осип, който без съмнение щеше да бъде негов син и до гроб свързан с личната му биография. Глупава мечта, така е, и той от дълги години знаеше, че е невъзможно. През тези 30 на секунди, докато се взираше в очите на Блинт, осъзна, че всъщност мъртвецът е той, а срещу него стои млад човек, който се бори панически да не го последва по пътя към Ада. Внимавай, Блинт, навлизаш в дълбоки води. Нащрек съм господин Милетиев. Знам предварително, че ако не ми повярваш, ще умра бързо с контролно удавяне. Страх ли те от мен, момче, като че ли разсеяно попита козела? Всъщност беше изключително съсредоточен и в добра форма. Инфарктът беше отшумял. Или не беше достатъчно мощен, или природата му на убиец беше показала среден пръст на великия телеграфист, Господ Бог. Да, Козел, аз съм кълбо от нерви, дори когато употребявам прякора ти. Заклевам се в майка си. Нямам друг избор. Ако не ме приемеш, съм мъртъв. От теб зависи как да стане това. Ще стигнем до истината. Имаш ли време? Не бързам за никъде. Разчитам на интуицията ти, блин. Злоупотребиш ли с стария кокъл, който любезно наричаш козел, сърди се на себе си. се ли съм? О, да! От следващите ти думи зависи съдбата ти. И не ми одаквай. О, да! Ще одаквам и на смъртното си легло, генерале. Навик. Лош, но неизлечим. Да се върнем на действителността. Възразяваш ли? Действай. Един човек знае къде си, как се казваш, името на жена ти, сина ти, адреса. Блинт наплюнчи устни, събра кураж и продължи. Зная дори колежа, където учи Осип и клиниката, която те върна в живота. Кой? Попита Козела с вид на човек. Очакваш да получи маловажна или почти досадна информация. Деян Дяков. Е и... Е. За това съм тук, генерале. Започваме да ядем лайното. До сега имитираме торта гараж. До сега обаче... Слушай ме внимателно, господин генерал. Ако ми повярваш, Флора, Осип, Йон Марин и неговите полковници Моимир Барич и Константин Дърделев ще бъдат живи, ако ли не, човекът, който е пред теб, блинд, стрелеца в тъмното, ще легне в земята. И Дяков замина за Лайден хулладит, но с на декларация, че като се върне, ще даде адреса и новата ти самоличност. Кому? Попита Козела, като почувства очистен пулс в гърлото си. На босовете. Защо? Козел, ти си легенда. Всички гангстери в България знаят кой прати в небесата Нерон, Калигула, Пентхаус и останалите. Да споменавам ли имена? Не. Един човек в България изпитва панически ужас при мисълта, че си жив, а Дяков му внушава, че е следващата ти цел. Кой? Без имена, Козел. Твоят вършач е пред очите ти. Шеста глава. Оцеля, момче. Аз не се кълна, нито давам честна дума, но ти оцеля. Дяков бяга от страх. Да. Сърби и колумбийци му се явяват на сън. Тресе го нервата. Ще стои в Холандия, докато не разчистим терена. Тогава да му идем на гости, блин. Трябва да ти кажа цялата истина, господин генерал. Слушам те. Дяков знае, че си на остров Крит. Но иска да изтъргува тази информация. Откъде знае, че съм тук? Ченге от ескадрона на смъртта. Анонимно. Знае, че си претърпял пластична операция и не е сигурен дали ще те познае. Но казал, без глава да го видя, по походката ще го позная. Това са негови думи. Не съм заставал на пътя на новите босове. Но имат параноя на тема Козел. Дяков им внушава, че Петър Петров, Пепи Амигус и Иван Тодоров, доктора, са ти предложили 1 милион долара да ги светнеш. Решиха да се застраховат и дадоха същата поръчка и същата сума за теб. Изненадан, Козела подсвирна. И вършачът си ти, блин. Да, аз. И си тук, за да изпълниш поръчката. Не, Козел. Ако те убия, в София ще ме ликвидират. Или те, или Лазар Аса ще отмъсти за теб. Козела изглеждаше разсеян и уморен, но мислеше трескаво. Дяков ще умре, блинт, но ти ще бъдеш фингърът. Какво значи фингър? Човек, който показва с пръст жертвата. Ясно? Кога тръгваме? След няколко дни. Трябва ми време да уредя документи, маршрути и други подобни. Почивай, блинт. Яш, пи, прави каквото искаш. Аз отивам да си върша работата. Седма глава. В един августовски вторник, четирима непознати излетяха от Мегало -Кастро в Крит и кацнаха в Атина. бяха Козела Блинт, Перо Пора или Константин Дърделев и тигъра Моймир Барич. Фатина Козела, въпреки медицинската забрана, взе полет на Ал Италия за Москва за среща с Великия Сабри Морис Алкалай, а останалите трима – Суис Ер за Амстердам, където щяха да го чакат в хотел Тюлип. Хората на Алкалай посрещнаха на летище Шереметиево бившия генерал от Мевере, КГБ, ФСБ и така нататък, Иван Милетиев и го откараха в хотел Россия, където пред водка и хайвер вече го очакваше човекът, който ту беше негов сътрудник и дори приятел, ту го съдеше на смърт и беше негов екзекутор. Козела обаче можеше да се справи с задачата си само ако поискаше помощ от събри. Друг начин нямаше. Всъщност, Козела се нуждаеше от достъп до документалните ателиета на ФСБ, а Алкалай беше единственият ключ за вратата на най-прецизната фалшификаторска лаборатория в света. В Мегало Кастро и Атина температурата беше убийствена от 40 градуса по Целзии през деня до 27. 29 нощем. В Москва обаче беше около 20 и Козела се почувства по-добре и по-млад. Използва резервацията си, изкъпа се в кристална тавана на апартамента, облече костюм Джасперс, обу супер скъпи поенкаре Брукс, избра клубна вратовръзка Ротери на Фере и взе асансьорът за вип ресторанта на хотела. Беше 3 часа след обед. Залата, наречена Кристална, беше почти празна, ако не се броят трите тройки охрана на генерал-полковник Морис Алкалай. И той самият, очакващ го на отрупаната с лакомства и питиета маса. Когато козела тръгна срещу него, Сабри стана да го посрещне, целуна го по-славянски, прегърна го и каза в ухото му. Добре изглеждаш, копеле. Никой не би казал, че скоро си прескочил трапа. Благодаря, Морис. Отговори също на английски козела. Отдавна не сме се виждали, но често мисля за теб. С отвращение, Морис го погледна и се засмя сърдечно. Седни, старо. Ти си истински сървайвър, а аз винаги съм ценял твоята порода. Козела седна, наляха му 200 грама водка в кристална чаша, кой знае дали не беше от времето на романовите, напълниха му по една чиния с черен и червен хайвер и персоналът се оттегли. Какво те води във Великата съветска империя, Козел? Попита усмихнат Алкалай, вдигайки чаша за наздравица. Нужда от помощ, събри. Бъди здрав. Ти си един от тримата на тоя свят, които са в състояние да ми помогнат. Говори Иван, щом си потърсил мен, няма да те питам кои са другите двама. Беше август 2002 година, сряда след обед. Звезда, звезда, звезда. В събота сутринта Козела взе редовен полет на Dutch Airlines от Москва за Амстердам. Пътуваше с истинското си име Иван Милетиев. На летището го посрещна Коста Македонеца. Козела му предаде новите легитимации. На сърбите – Дърделев и Барич и на Руснака – Иван Стоянов Блинт. В документите имаше шофьорски книжки, кредитни карти и резервации. Коста се върна в града, а Козела влезе в ресторанта на аерогарата да обядва и да изчака полета си от Амстердам за Атина. В 7 часа Йон Марин кацна в гръцката столица. В 9. В Мегало Кастро. В 10 флора го посрещна в дума им. Лицето й грееше, но ръцете й трепереха. Изглеждаш чудесно, Йон. Да вярвам ли на очите си? Така и се чувствам. Флора, не е нужно да вярваш. Достатъчно е да ме обичаш, момиче. Звезда, звезда, звезда. Вечерта беше измислена от художник виолетово небе, кобалтово море и всички цветове на дъгата, пръснати в изумрудена растителност. Облечен в къси панталони и сандали, с черни лещи на очите, бояди се на черно коса и едноседмична брада небритус. Блинц се надяваше, че видът му е неузнаваем. Той такъв и си беше, особено за иначе подозрителните престъпници в спокойния свят на град Лайден. Седяха на различни маси. Двамата сърби на една, той, руснакът, на друга, на маркизата, в пълния с туристи хотел Хенриета. Очакваха появата на Деян Дяков. Блинт щеше да го посочи на киларите, да плати сметката, да прекоси площада пред хотела и да вземе такси до Амстердам. Той имаше билет за полет в полунощ от Холандия за Атина. Половин час по-късно Дяков се появи в компанията на Кирил Цочев и две жени. Слезе по стъпалата на хотела, но докато прекосяваше маркизата и обръщаше гръб, Блинт отиде при Коста Македонеца, каза. Русият мъж по-дребният е Дяков, после изчезна в тълпата. Сърбите тръгнаха след двойките, разделиха се изкитайки като любопитни туристи, добре огледаха бъдещата си жертва. Дяков не усети нищо подозрително и продължи разходката си из града. На другия ден същата компания се връщаше от центъра, а сърбите се разплащаха на рецепцията на Хенриета. Двамата вече бяха платили, когато забелязаха Дяков. Те се сбогуваха учтиво и пресрещнаха компанията в фойето. Дяков застана пред тях и Моимир Барич изстреля три куршума от своя Смит Енд Уесън в сърцето и гръдния кош на българина. Константин Дарделев, един контролен в главата. Дяков падна мъртъв. Сърбите използваха паниката на придружителите му и излязоха от хотела, заобиколиха маркизата, яхнаха предварително купеното Сузуки и на обезпокоявани потеглиха. Един час по-късно излетяха с КЛМ от Амстердам. Звезда, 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 Веста за разстрела на Деян Дяков гръмна още на следващия ден в София. Гангстерите бяха сигурни, че това е дело на Козела, но радостта и облегчението им бяха толкова големи, че нито му се сърдеха, нито се въздържаха от бурно веселие с другиране и безпаметно напиване. Осма глава. Аз? Кажи. Сигурен ли си? Да. Беше издал барлогата на Деян Дяков. Наложи се да го отсвиря. Лично, когато е възможно, използвам чужд труд. Имаш ли предположение? Не. Ще го спипам, козел. Благодаря. Знаеш, че предупреденият е въоръжен. Действай, асистент. Пипай бързо, че тая картица може да направи непоправими бели. Имаш думата, ми шефе. Скъси ли го с една глава, ще ти светна. Добре. Как си? Биваме още. А ти? И аз? Какво става в София? Аса се засмя гърлено. Знаеш, минали лятото стихва и ловният сезон. О, чакай, козел. Току-що съобщиха, че Деян Дяков е гушнал чемшира. Честито, лешоят, престорено сърдито го смъмри козела. Чисто, информацията е по международния обмен. Не споменават други имена. Ще научиш от новините на сателита България. Добре, а за сега това е всичко. Ще чакам новини от теб. Звезда, звезда, звезда. Козела сънуваше тъп, еротичен, почти порнографски филм, когато мобилният телефон го извади от унизителната роля на Жиголо беше Коста Македонеца. Къде сте? Попита Козела. Събрахме се, отговори Коста, без да уточнява къде. Старият боец знаеше, че са Фатина. Козела взе душ и излезе на двора, където Флора пиеше кафе, ядеше смокиново сладко и се бореше с английската граматика. Защо не спиш, скъпа? Нервно ми е. Ти спали? Сънувах еротичен сън. Усмихнат каза той. За жалост не с теб. Мръсник, опита се да влезе в тона му Флора. Аз съм ревнива тигрица. Козела се огледа. Къде са другите? Гостува някакъв американски цирк. Осип помъкна Хелън и майка ми. Представлението е от седем. Козела погледна часовника. Още нямаше пет и половина. Флора беше изпразнила къщата, за да остане насаме с него. Отдавна и дължеше онзи разговор, а сега май наистина трябваше да го проведат. Усмихна и се подкупващо. Страхлите е Флора. Жена му поклати глава. Не. Давя се от бяс, Йон. Готова съм да прегриза гърлото на всеки, който посегне на дома ни. Това е моя грижа, момиче. Ти ме върна в живота. Не само мен, а и сина ни, и майка ми. Няма да позволя на никого да използва болестта ти и да посегне на твоя живот. Не съм болен, скъпа. Уморен съм, навлизам в старостта. Инфарктът беше предупреждение. Флора се премести до него. Научи ме да стрелям, Йон. Моля те, козела се замисли. Няма да й се наложи да воюва, но щом това шибано умение ще я направи по-уверена. Защо не? Върнат ли се момчетата, ще накарам Моимир да те обучи. Не можеш и да мечтаеш за по-добър инструктор от него. Къде са те? Страх ме е да те попитам. Тази нощ ще бъдат тук. И Блинт. Да, и тримата. Флора увехна като лале. Страх ме е от това момче, Йон. Козела я прегърна през рамото. Блинт ме спаси. Флора. Предупреди ме, че София праща вършач. Наемен убиец е за мен. Молдовката зяпна. Сериозно. Напълно, кимна козела. След кратко мълчание жена му промълви. Добре, ще се опитам да свикна с него. След нова пауза продължи. Колко време ще остане у нас? Сега не мога да ти отговоря. Едва ли дълго. Налей ми една водка, моля те. Лека като скална лястовица. Флора скочи да изпълни желанието му. Поднесе на масата всичко необходимо и седна срещу него. И он? Да, скъпа. Ще ми кажеш ли, кои са истинските ти врагове? Всичко, имена, адреси, навици. Всичко, козела се усмихна тъжно. Не, скъпа, никога не искай това от мен, но ще ти кажа четири имена. Ще ги запомниш ли? Прехапала устни до кръв, Флора Кимна. Ако се случат тревожни събития, поискай от Коста, Тигара или от Блинд да те свържат в Москва с Морис Алкалай, в Валета, с принц Халки Исламболи в Хартум, Судан, с Виктор Бут и в София. С Лазараса. Запомни ли? Да, разтревожено, каза Флора. Морис Алкалай, Халки и Виктор Бут и Лазараса. Браво, умното ми момиче! Това са приятелите ми, които ще те пазят от всякакви попълзновения. Боже, какъв лъжец си! Козел, трябваше да споменеш едно единствено име. Джон Хакел и Цюрих. Помисли си той вътрешно бесен. Звезда, звезда, звезда. Към полунощ, момчетата наистина пристигнаха в къщата. Козела знаеше всичко, но все пак и слуша подробностите. Бяха само Блинт, Моимир и той. Коста се задоволи да поздрави, взе Хелън и хукна с нея из заведения на Мегало Кастро. Флора, Осип и майка и отдавна спяха. Моймир описа на две на три екзекуцията и се прибра в стаята, за да гледа по телевизията на живо процеса срещу Слободан Милошевич от Хага. Козела остана сам с българският цветар Блинт, както той сам се наричаше с ужасяващо цинично чувство за хумор. Знаеш ли, че в София се е люшнал луд купон, Блинт? Май няма да има много опечелени пред гроба на Дяков. Блин се усмихна подкупващо. Искрено опечелени не, но тълпата ще е огромна. Ще присъстват всички, които се изживяват като престъпници в България. В това не се съмнявам, момче. Бил съм на няколко такива погребения. Предимно на твои лични жертви, нали? Козел. И козела се усмихна. Отговорът е нездравословен, още повече, че ти го знаеш. Наляха си питиета, запалиха цигари и мълчаха. Имаш ли семейство, Блинт? жена и син на три години? Скрил ли си ги добре? Блинд се усмихна криво. Поне така се надявам. Имаме уж джентлменско споразумение, каквото и да се случи, каквито и издънки да станат, да не посягаме на семействата си. Знае ли човек до каква степен ние, цветарите, можем да бъдем джентлмени? Отново мълчаха дълго. Пари? Как си с сухото? Имам няколко недвижимости в София, но не мога да стигна до тях. Преди да ме прати при теб, Лазар Аса ми помогна да прехвърля 100 000 долара в атинския клон на Райфайзенбанк. Искаш ли да изтеглиш семейството си от България? Блинт кимна. Щях да те моля за това, генерале. Козела мисли дълго. Добре, дай ми адреса. Ще поискам услуга от ФСБ. Знаеш ли какво означава абревиатурата? Федерална служба безопасности. Бившето КГБ. Да, ще ги дръпнат в Москва. Жена ти и синът ти имам предвид. Козела се втренчи в него. Искаш ли да се укриеш с тях в Русия? Блинт изглеждаше разочарован. Мълча доста дълго преди да каже. Не можеш ли да ни събереш тук? Ще ти служа като стражево куче, козел, ако спасиш семейството ми. Няма да ти досаждам, ще живея някъде под найем, но винаги на бойна нога, ако ти потребвам. Ред беше на козела да пие и да мисли, но той май предимно пиеше. Добре, момче, вече е късно, но утре ще започнем акцията. Ще уредя да издърпат женати и сина ти в Москва, да им подменят самоличността, а ти с новото ви фамилно име ще да ги посрещнеш в Атина. Ще отнеме време, блинт. Утре ще се снимаш за новите документи. Мутрата ти трябва да стигне, където трябва. Разбираш ли? Отлично, козел. Благодаря ти много. Старият артист се усмихна кисело. Знаеш ли, Блинт, прави ми впечатление, че вече не одакваш. А, Старая се, господин генерал. Усмихнат и като че с вътрешно облегчение каза цветарят, когато мобилният телефон на козела извъня. Да, аз съм. Какво има аз? Спипах копането. И мълчи като жана да ударение арк на кладата. Раздрусай го и да го разчекна, ще мълчи. Корав шопе копелето. Козела мислеше трескаво. Пауза и отново асистент. Трябва да научим кой, освен скъпия покойник, знае барлогата ми. Аса въздъхна в слушалката. Ще опитам Козел, но се съмнявам. Най-добре е да го пратя в преразход. Не, асистент, имай търпение. Ще пропее. Добре, шефе, унило отговори Аса. Но пак ти казвам, горд, упорит, здрав шоп. После прекъсна разговора. Случило ли се е нещо, Козел? Попита Блинт след дълго колебание. Гепи ли са вашата картица в ескадрона? Той, който е светнал на Дяков, че се крие тук. Супер, възкликна младокът. Ще черпиш. Рано е, а и едва ли ще стигнем до там. Защо? Трябва да науча кой освен Дяков знае къде съм. Къртицата ще пропее, сигурен съм. Да, ама не пее. Лазар иска да го свитка. Да го раздруса. Разкъртил го е. Мълчи. Както Аса се изрази и горд, упорит, здрав шоп. Лицето на блинд засия. Да го наебат козел. Да му се изредят всичките. На болка се даяни, щупеното зараства, но смъртта е за предпочитане пред такова унижение. Козела скочи като ударен сток. Този унизителен прием не беше известен по негово време, но може би щеше да свърши работа. Грабна телефона, избра Аса и му предаде дословно рецептата на Блинт. Един час по-късно Аса се обади. Застрелял беше току-що на ебаната картица, но беше успял да се добере до необходимата информация. Местонахождението на Козела знаеха още двама души и двамата бивши барети. Девета глава. На другата сутрин козела, Моймир и Блинд слязоха в центъра на Мегало Кастро. Седнаха на терасата на кафетерия Епимено. Докато ателието приготви снимките, после Моймир ги взе и отиде на пристанището, откъдето щеше да вземе ферибота за Атина. Когато останаха сами, Блинд попита. Какво следва козел? Рутинна процедура, момче. Интересно ли ти е? О, да. Козела се усмихна приветливо. Блинд отново беше започнал да одаква. Ще предаде един плик на стюардесата. Барич имам предвид на вечерния полет от Атина за Москва. На Шереметьево тя ще бъде посрещната от мои хора. Останалото не е твоя работа. Мълчаха дълго. Блин, пиеше озос маслина. Козела – традиционната си водка. После младият гангстер наруши мълчанието. Благодаря, Козел. Спокойно, момче. Има време за любезности. Отново млъкнаха. Козел? Кажи. Знаеш какви пари имам. Знаеш, нали? Аз ти казах. Е, и? Ще покрият ли разходите? Козела се усмихна вътрешно. Блинт, искам да запомниш нещо простичко. Не ме прекъсвай. Козела сложи ръка на рамото му, както беше виждал виседжиите на Нерон да демонстрират близостта си. Трима души знаеха къде съм. С твоя помощ знам кои. Единият е мъртъв. Не ти на мен, длъжник, съм ти аз. Не ме прекъсвай, копелдак смахнат. Свали ръката си, отпи от водката. Твоите пари са си твои пари. Нямам нужда от тях. Операцията по издърпване, прелегитимиране и транспортиране на семейството ти е моя работа. Твоята работа предстои после. Като си изпием кафето, ще идем да огледаме къщи за продан. Сега само ще изберем подходящата и ще я капарираме, но ще я купиш ти едва след като получиш новата си легитимация. Блинт наведе глава и козела млъкна. Какво има момче? Не искам да те прекъсвам, но трябва да говоря. Говори тогава. С твои пари ли ще избираме имота? Да, какво ще искаш срещу това? Същото, което направи в Холандия. В София. Именно. По-добре да лапна долото козел. Тук ще умра веднага там. Фатски мъки и унижения. Ако те познаят, мен ли? Блин си смя истерично. Няма бандит, който да не ме познава в България, козел, аз съм блинт. Лука брази, ако си чел кръсникът. Човекът за специални поръчки. Кавалерът на мокрите дела, който беше ужас за всички и същите тия всички решиха, че съм по-удобен мъртъв. Козела отново върна ръката си на рамото му. Спокойно, Адаш, нямам намерение да те похарча. Една пластична операция, нови очни лещи и ти ще бъдеш неузнаваем. Блинт зяпна. Кога ще стане това, Козел? След 5-6 месеца. Сега лешоядите ще бъдат заети с разграбването на Дяков. Ще воюват за кокала и Козела няма да бъде основната им грижа. Ще следим дистанционно тази битка, но когато примирието е на лице, ще дойде нашия ред. Трябва да гарантирахме спокойствието, момче, и на твоето, и на моето семейство. Ясен ли съм? Аз ще бъда фингърът, нали? Да. А вършачите? Дърделев и Барич. Блинт подсвирна. Ще се навият ли? Това е моя грижа. Българският лука брази скочи и се скри в туалетната. 15-20 минути, половин час. Меча болест, помисли козела. Тази съмнителна диагноза на времето бе поставена на Мао Симптомите й се обясняваха със стресово състояние, предизвиквано било от внезапен шок или панически страх, а реакцията се изразявала с внезапна поройна диария. Блинт все пак се появи. Лицето му беше като платно, ръцете и краката му трепереха. Самият козел не един път беше изпадал в подобни състояния. Как си Блинт? Стомахът. Сюргион, Сигурно съм ял нещо кофти. Най-вероятно. Напълно сериозно каза козела. Пий още една мастика. Анасонът стяга. Козела повика келнера и повтори поръчката. Пиха, мълчаха, блин започна да възвръща цвета на лицето си. Подобре ли си, момче? О, да. Конвулсията мина. Както внезапно се яви, така и отшумя. Козела кимна разбиращо. Мухата и облака. Бавно и провлачено каза той. Що за птици са тия вършачи? Комплексари интриганти изживяват се като бандити, а всъщност са слуги на Дяков. Роби, които минават за близки на големия бос. Поименно – Мухата. Изключителен случай. Козел. Най-способният организатор на поръчковите убийства в България. Окей, да започнем с него. Кой е той? Блин. Младият килър се облегна в стола, запали цигара, после каза тихо. Втрисаме, като се сетя за него. Тук сме само двамата. Блинт се прекръсти мислено и започна да рисува портрета на вършач номер едно. Висок, изключително як тип. Ужасява дори само с вида си. Има писклив, женски глас. Психолозите наричали това разминаване между глас и психика вроден садизъм. Твърдеше Дяков. Селендур крадеше дълги години до появата на борците. Дяков току-що се беше върнал от чужбина и някой, не помня кой, го препоръчал. Ти вече работеше за Дяков. Не, още бях във вис. Но всички, освен медиите, знаеха за убийствата на Дяков и той се ползваше с респект сред цветарите. Сик беше още слаб, а вис са обезглавен, след като ти отсвири на Рон Валка. Дяков започна да гради своя структура и повари на мухата силовите бригади. Дяков направи опит да свитне Карамански, провали се и въз в Югославия. Мухата тръгна с него. Там се свърза с земунците на Шиптери и Легия и мухата получи първите мокри поръчки. Справи се и името му на шумя дори в София. Прокуратурата и Ченгетата изчистиха Дяков и те се върнаха. Мухата вече беше ужас. Бяхме тримата. Облака, аз и той. Блинт направи дълга пауза, дописи мастиката, размъти поглед, но продължи. Мухата домъкна врачанците и започнаха вършенето. Не лично, чрез бригадите. Приписват му 18 убийства, но всъщност са около 40. Две отгоре, две отдолу. Все в гъза. Ако взема Молив, и лист, ще ги изброя точно и поименно. Без значение, Блинт, аз не съм прокурор. Нито аз следовател. Алчен. За Мангизи е готов да заколи и дете, като Гергиовско агне. Мразен от всички, но не му пука. Или не разбира, че жестокостта и алчността му всяват ужас дори на тези, които го ползват за вършач. Ти не си ли същият случай? Тихо попита Козела. Блинт поклати глава. Не, аз бях механикът на Чарлз Бронсън, те косачите и бачарите както ги наричат в Америка. Схващаш ли разликата? Продължавай, ще ти отговоря накрая. Блинт поръча нова мастика. Ще се напие, помисли Козела. По-добре, как беше? Им вино варитас. Краят дойде. Козел, 30 милиона долара и косур. Под ръководството на Дяков, с лакейството на облака и с кръвта, пролята от мухата и бригадата му, тия огромни мангизи са скрити. Къде ебали му майката? Прав си предстои война за наследството на Дяков. Но аз грохнах от умора. Или се напих. Може ли да продължим утре? Козела кимна. Добре, Блинт. Утре сутрин ще потърсим къща за семейството. После пак ще се върнем тук. Този разговор е между нас двамата, нали? Разбира се, Козел. Тогава да тръгваме. И аз се уморих. Звезда, звезда, звезда. На масата под кедъра вечеряха с Кумриев с лесос. Пиха родоско вино и слушаха Ерик Клептан. После Флора отиде да приспи Осип. Майка и отдавна си беше легнала. На масата останаха Хелън и Коста, Барич, Блинт и той. Моимир, Флора има молба към теб. Иска да я обучиш стрелково. А ти? Не възразявам, въпреки че е рисковано. Пистолет. Започни с карабина. На открито. Аз ще ти покажа къде. Имаш го. Козел. В какво виждаш риска? Жена. Неопределено отговори той и стана. Аз бях до тук. Лека нощ. Ще се видим на закуска. Звезда, звезда, звезда. Онзи сън се зароди тази нощ. Тясна наклонена улица във Велико Търново. Козела пие кафе сам на маса и с умиление наблюдава как млада елегантна майка поднася лъжичка по лъжичка сладолет в розовите устни на 3-4 годишното си момченце. Пролет, слънце грее. Птички пеят. Спокойствие. Детето става от столчето и застава на бордюра. Майката рови в чантата си, търси цигари, намира ги, но пръстите й продължават да шарят. Сигурно и липсва запалка. Козела става да й услужи. В този момент от завоя се появява автобус и с грохот се спуска по наклона към тях. Момченцето се оплашва и хуква да пресича, спъва се и пада. Автобусът връхлита. Козела вижда ужасените очи на шофьора. Няма спиране, говори погледът му. Гумата на моторното чудовище ще мине точно през вратлето на малкия. Тогава той скача като лъв, ръцете му сграбчват дрежките на детето, претъркулва се през рамо и се изправя с малкото телце на другия тротуар. Автобусът отминава с трясък. Прехапала устни, ужасената майка рони сълзи, но, на щастие, козела се събуди с трясък. Беше вир вода от пот, но кой знае защо горд от себе си. Десета глава. Когато прегледаха регистъра на имотите за продан, козела изтръпна. Къщата, която се подпираше в скалата на юг и от която го делеше една каменна ограда, се продаваше за жалката сума от 25 000 долара. Отидоха да я видят. Сградата беше буклук, руина, но мястото, около 2 декара и половина, потънало в дървета и храсти като джунгла. Козела купи къщата без да се замисля и без всякакъв пазарлък, което задачи Ала и огорчи Критинянина, упълномощен да извърши сделката. На острова обичаха парите – но още повече обичаха надлъгването около окончателната цена. Това е коптор? Козел, каза отчаяно Блинт. Как ще въведа жена си в тази кочина? Купих мястото. Момче, тази барака ще изчезне до довечера. Козела го заведе във фирмата, която беше направила неговия ремонт. Зарадваха му се като на месия. Те добре помнеха, че този клиент плаща кеш, без да се пазари, а в Крит, както и навсякъде по света, рецесията си казваше думата Козела плати събарянето на постройката, изчистването на двора. Дърветата обаче, най-вече кедрите и кипарисите, не пипнаха и с блинт седнаха да разглеждат каталозите. Не се дръж като ощипа на госпожица. Лука бързи. Злобно каза той. Не търси ефтиното. Ефтино и качествено е мечтата на идиота, приятелю. За първи път го наричаше така и това не обягна от тренирания на интонации и слух на блинт. Избери къщата, която ти харесва. И ще отговоря на нуждите на семейството ти. Не мисли за цената. Ще ти дам възможност да не останеш длъжник. След двучасово колебание, Блинт посочи двоетажен модел с басейн, патио и беседка от мрамор. Цялата сметка възлизаше на около 100 000 долара. Козела капарира строежа, фиксира тримесечен срок в договора и поведе Блинт към терасата на Епимено. Младият бандит вървеше като на сън. Всичко това смели се случва. Мислеше той и Козела го разбираше нямаше да му каже нищо унизяващо или ободряващо, още по-малко какво му предстои, за да избие току-що отпуснатия кредит. Звезда, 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 кой е облака блин? Отново пиеха на терасата, козела водка, младо като зо, гледаха яхтеното пристанище там, долу на 300 метра под краката им, и слушаха крясъците на гларосите, единствения шум в този ранен следобед на Крит. Лигли от добро семейство, но е гледал много екшени и се изживява като гангстер. Има брат, но той не е интересен. Живее в сянката на облака. Млад е 73-74-ти набор. Нещо такова. Много страхлив, на вид внушителен. Дяков го наричаше крадеца, джентлмен. Козел, слушам те. Не мога. Знам всичко за облака, знам му и кътните зъби, но целият треперя. Може ли да отложим разговора за довечера? Козела го разбираше отлично знаеше какви чувства бушуват в бандитската му душа, но предпочиташе да водят неутрален, ако не конкретен разговор, вместо да слуша благодарствени словоизлияния. Добре до вечера, нямаме бърза работа. И без това ни чака дълга, ленива зима. Доколкото критската може да се нарече зима. Блинд въздъхна облегчено. Никой не е правил за мен такъв жест, господин генерал. Козел прекъсна го той. Блинд, ти не искаш да водим оня разговор. Добре, разбирам те, аз обаче не искам да водя. Той е. И аз е ли съм? Блинт се усмихна приветливо. Тогава да пием. На здраве! Козела вдигна чашата до очите си. Късметлия копеле си ти, Иванчо. Избра честния подход и не сбърка. Иначе с комриите до сега да са те направили гол скелет. На здраве козел, вдигна озото си и блинт. Благодаря. Звезда, звезда, звезда. Козел, чува ли си за венци? Андърграундът го познава като Бен Търпин, да, беше човек на Нерон Вълка. Точно така. Той доведе облака при нас. Всичко започна в ред бар. Дяков е внук на бачкачи, облака. На някакви интелектуалци. Дяков решава, че са една черга хора, а всички останали – тъпи убийци. Пълнеш, роби истока, както се изразяваше самият той. Сродна душа, блинт. Няма по-директна предпоставка за взаимно доверие. Извинявай, че те прекъсвам. Но причината да те разбера и приема е същата. Козела веднага съжали за думите си и не злоупотребява издоверието ми. Рядко го правя. Беше мастилена нощ с звездна карта. Всички спяха, луната беше залязла и освен някое и друго пролайване на куче, никакъв шум не се чуваше. Добре те разбирам, козел. Иначе щях ли да искам помощ? Пиеха вино, студено, родоско. Блин с мукини, той с маслини и козе сирене. Не му помогна да продължи. Все още беше разстроен от собствените си думи но младокът не беше разбрал нищо от настроението му и уверено продължи разказа си. В бара става тази среща. Дяков идва с мухата и Бен Търпин. Седе се е на власт в момента. О, да! А това е златното време на руската мафия у нас. И Измайловската, и Солнветската бригада започват трайно да се настаняват в София и по морето. Участвах в тази война. Блинт. На страната на Нерон Вълка. Дяков обаче е самостоятелен играч на гангстерския терен и има нужда от мозъци. Мускулести идиоти има достатъчно, но умни копелете липсват. Дефицитът е страхотен. Знам с какви хора разполагат идиотите блинт. Естествено, за това ти казвам, че облака коренно се различава от тях. Лорд между овчари. Кара скъпи коли, носи елегантни маркови костюми, държи се като джентлмен, но иска големи пари и знае, че те са единствено и само при нас. И Дяков му дава този шанс. Сприблинт. Почва да ми мирише на детска приказка, действия и факти. С тази трогателна биография ще ме разплачеш, копеле смахнато. Козела очакваше да го стресне с тази реплика и да прекъсне уморителния контакт по до следващия ден. Вместо това го развесели и го направи послово хотлив. Последва обстоятелствен екшен. Дяков праща облака да смачка някакви руски мафиоти. На вратата звъни Фурлойферът, човекът, който върви пред ударната група. Руснаците го убиват и се барикадират, а облака носи трупа му до пирогов. Така името му се появява в криминалните хроники. До тогава е господин Никой. Връщат се Дяков и Мухата. Избиват руснаците и облака от студент се превръща в престъпник. Един от отбора. Името му гръмва сред бандитите. Започват да го познават от вис. Сик. 777. Стига блинт. Познавам добре периода. Ще продължим утре в Епимено. И нещо важно, приятелю интересуваме периодът след потапянето на козела. До утре. Тази нощ спа като новородено. Събуди се с една мисъл. Наистина ли нищото е нищо, когато го наричат нещо? Единайсета глава. Константин Дарделев и Хелън Бърнс се венчаха в Критската православна църква, С.В. Кирик, Флора и Козела комуваха в присъствието на оскъдни свидетели. Старата с Осип, Тигъра и Блинт. След претупването на ритуала побързаха да се скрият от недоброжелателни погледи зад високите зидове на козела. Утре сутрин Косте и Хелън щяха да заминат за малта на сватбено пътешествие. Тя мислеше така, а всъщност по работа, при халки и сламболи. С други полети, но също от Атина, щяха да заминат Моемир за Москва при Алкалай и Блинт за Хартум през Кайро при Виктор Бут или Булат Варо, както се наричаше напоследък. Налагаше се момчетата да заработят огромните разходи, които му костваха, но утре. Сега беше време за непредвидено сватбено тържество и принудено веселие. Всъщност се веселяха двама души. Хелън, която упорито не искаше да се раздели с крайно неудобната си булчинска рокля, и Осип. Като всички деца, и за него всяко тържество беше истинско, а за това и тържествено. Беше в реда на нещата Хелън и Коста да заминават на другия ден, но че и другите двама хукват някъде по света. За Флора, която и без това бе на штрек, беше сигурен сигнал, че мъжът и предприема масирана акция. Знаеше, че не бива да пита, но никой не можеше да й забрани да се тревожи. А тя бе луда от тревога. Майка й, човек с опит, четеше по лицето на дъщеря си, като по книга и се досещаше какво става с нея. Козела виждаше тревогите им и се дразнеше. Тигъра и Блинт мислеха за предстоящите акции и присъстваха формално на сватбата. Коста се опитваше да бъде младоженец, добър, щастлив, ласкав, а беше просто гангстер, подозрителен, напрегнат и лукав, да еба и фалша. Мислеше Козела. Всяко погребение би било по-искрено. На другата сутрин дух на Драмодан, както го наричат гърците. Този израз беше развален лингва франка или левантийски език и означаваше трансмонтан, през планински вятър, който духаше от север, прекършваше врата на бриза и ознаменуваше началото на зимата. Зима нямаше. Сняг? Още по-малко. Просто температурата падаше от 40 на 20 градуса и започваха дъждове и егейски бури. Козела скучаеше. Сутрин закусваше със семейството си и до обяд слушаше новините от България. Новини нямаше или поне не бяха по неговата част. После отново хапваше, лягаше за час, час и половина. Отделяше време за стрелковите мераци на Флора и отново се прибираше в стаята си. Пак слушаше новини и пиеше. Залъгваше се, че пие малко, но пиеше много и всеки ден. После лягаше да спи и на другия ден отново същото. Октомври изтичаше. Време беше момчетата да си дойдат, но те щяха да дадат признаци на живот, едва когато се съберат в Атина. В София гангстерската война продължаваше, ала големите играчи бяха притихнали като зайчета в храсти стреляха се третостепенни бандити, полицията се задоволяваше да брои труповете за статистиката и водеше трогателната си битка с властовата корупция и митническата контрабанда. Разбира се, никой не вярваше, нито медиите, още по-малко онзи механичен сбор от хора, който за удобство наричаха нация. На 8 ноември вечерта извъня телефонът. Алкалай, Моймир Барич и семейството на Блинт току-що бяха излетели средовен полет Москва, Атина. От самия блин обаче нямаше помен. Козела се обръсна, облече тъмно син блейзър, бежови панталони, мека шапка хабик, синя вратовръзка на бели точки, взе първия ферибот и потегли през враждебната, настръхнала морска ширзатина. Ако всичко вървеше нормално, Барич щеше да лети 3 часа и половина. Да загуби един час на терминала и още половин час от летището до хотел Елион на булевард Василиос. Горе-долу толкова време му трябваше и на Козела, за да стигне, ако не преди него, поне на време. Звезда, звезда, звезда. Къщата на Блинд беше готова, дори мебелирана. Козела я беше подредил на своя глава и по свой вкус. Все пак семейството му не можеше да живее между голи стени. Козела остана доволен от избора си. В къщата имаше всичко необходимо. Без излишен просташки вкус, но и без скъперническа скромност. Оставаше да има и кой да живее вътре. На пристанището в Пирея Козела купи пет фонокарти и опита да намери Виктор Бут в Хартум. Имаше пет различни номера, но можеше да го търси само поведнъж от апарат, без да използва една и съща карта два пъти. Хартумският телефон мълчеше. Козела захвърли фонокартата, взе такси и потегли за Атина. По негови пресмятания самолетът се беше приземил току-що на летището. Звезда, звезда, звезда. Най-напред видя Моимир Барич, после различи жената на блинт, водеща за ръка детето. Козела махна слънчевите очила и вдигна шапката над челото си. Моимир го забеляза, но като всеки опитен конспиратор не реагира. Наведе се, каза нещо на жената, ала като се изправи, очите му вече бяха мъртви. Хвърли ръчната си чанта в страни и рухна. Козела не чу стрела. Но вече знаеше всичко. Беше стрелял снайперист с заглушител. Профи. Ако истинската цел беше той, а не Барич, снайперистът щеше да презареди и да опита отново шанса си. Разполагаше с няколко секунди. После щеше да избухне паниката. Козела нахлупи отново хабиката си, стрелна се в тълпата, грабна чантата на Моимир, мина зад жената на Блинт, която все още не беше разбрала какво се е случило. Каза и на български. Вземи детето на ръце и тръгва и след мен. Веднага. Като всяка гангстерска жена, свикнала да живее в страх и напрежение, тя бе научена да не задава въпроси и безпрекословно да се подчинява. Тръгнаха към изходца, откъдето при нормални обстоятелства щяха да вземат такси за центъра. Но миг преди да стигнат въртящата се врата, козела е избута в насрещния поток, който вървеше от изход А към В и П. Паниката пламна. Женски викове докараха полицаите а това значеше, че шансовете на снайпериста да повтори изстрела намаляват. Огледа се, Барич беше прострелян в тила. Работа на майстор. Държейки чантата на Моимир в едната ръка и лакътя на жената в другата, козела си измъкна през флоето и се огледа. Тълпи прииждаха и като че ли никой не мислеше да напуска летището. Поне от този вход. Върви спокойно, каза той. Всичко е наред. Нищо не е наред, да еба мама му, това беше истината, но не беше за изричане. Не и в този момент. Влезе в стар Мерцедес такси, но по интуиция вместо хотел Елион на булевард Василиос каза на шофьора. Порт Пирея. Звезда, звезда, звезда. Козела не се съмняваше, че документите са в чантата. В предсмъртната си агония тигъра Моимир Барич му беше дал ясен знак. Самият той би поступил по същия начин. Господине, плахо се обади жената. Да, къде е Иван? И аз бих искал да зная. Как се казваш? Ася. Детето Васко. Васил. Довери ми се, Ася. Мъжът ти ще се върне. Ще те отведа на сигурно място. Там ще го изчакаме. Вие с Васко и аз с моето семейство. Къде е това? Остров. Крит. Чувала ли си? Да. Добре, моето момиче. Довери ми се. Знам какво върша. Ася кимна мълчаливо и прегърна сина си през раменете. Козела отвори чантата. Спи спокойно, брате Сърбино. И с поударение уни достойно дълга си, както и предполагаше, новата самоличност на семейство Стоянови беше в плика с воден знак М, а инициалите на Морис Алкалай. Блинт и семейството му запазваха малките си имена, но фамилията ставаше Дреков. Има ли такава фамилия в България? Бяха на един час път от Мегало Кастро, когато Блинт се обади. Виктор Бут го беше изпратил с мисия при Хаоки и Сламболи във Валета. Същата вечер щяха да вземат самолета за Атина. Директно в Крит, каза Козела и подаде телефона на Ася. Звезда, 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 кой уби Барич? Удба някоя от мафиите на Марко Милошевич. 17 ноември. Кой? Барич или той беше целта? Тежки въпроси вряха в главата на Козела. Отговор? Никакъв. 12 глава. На 7 декември, неделя, в 12 часа на обяд Йон Марин, Козела и Иван Дреков Блинт влязоха в ресторанта на хотел Савоя в Цюрих. Полковник Джон Хакел вече ги чакаше на една от масите в полупразното заведение. На следващата сутрин Блинт щеше да постъпи в частната клиника на професор Гьотц за пластична лицева операция, а Хакел и Козела да останат сами и на спокойствие след близо две години пауза. «Дължиш ми обяснение, Джон», каза Козела, – след като представи младока и седна срещу Хакел. Хакел кимна. Знам, козел. Алкалай ти приписа убийството ми, но нямаше как да се намеся. Къде беше? Багдад. Дълга история. Мисия. Арест. Едва отървах кожата. Но ти си офицер от КГБ. Американски еврейн и полковник от ЦРУ. Козела се усмихна криво. Какво те спаси? Българската мафия. Лъжец. Не бързай с заключенията. Утре ще научиш подробностите. Антракт. Какво е антракт да му ебеш майката? Пауза между две мълчания. Звезда, звезда, звезда. Нью Йорк Хералд Трибюн публикува некролога ти Джон. Некрологът на немския евреин Ханс Хакелман, нали? Да, това е друг човек, Козел. Не само ти, но и Алкалай и Виктор Бут. Много хора се заблудиха. А това ми развърза ръцете за известно време. Наградата за главата на Осама беше в сила. Имах сведения, че е в Багдад. За останалото сам можеш да се сетиш. Не съвсем. Осама Багдад, българската мафия. Сложен пъзел, Джон. Не бързай, приятелю. Време е да видим твоя опериран бандит. Ще говорим докато обядваме. Ще чуеш всичко, което те интересува, Козел, но не безвъзмезно. Каква е цената? Триъгълникът Ислам Боли, Бут, Козел. Охо! Козела се направи на изненадан. Искаш да влезеш в мръсния бизнес. Винаги съм бил вътре, козел. Въпрос на гледна точка. Да вървим, започвам да огладнявам. Звезда, звезда, звезда. Главата на Блинт беше бинтована така, че се виждаха единствено очите и устните му. Пушеше на балкона на стаята и рееше поглед и сезарото. Как си, младеж? Попита бодро козела. Не знам. Ще видим след една седмица. Болеше ли? Не. Чувствам се странно, глупаво. Това чувство ми е познато. Изпитвал съм го. За добро е блинт. След една седмица и дяволът няма да те познае. За дявола не знам, козел, унило. Много унило звучеше момчето. Но жена ми с пълно право може да ми заяви, че не е омъжена за мен. Звезда, звезда, звезда. Стигнахме до българската мафия, Джон. Обядваха в пътен ресторант в Шпрайхенбах и не бързаха. Хакел беше със собствения си Крайслер Игъл. Козела, пасажер със свободно време в излишък. Вашите съмнителни връзки с Ирак са много стари, козел. От времето на така наречения износ на революция. Добре помня тези времена, кимна той. Създавате предприятието Кинтекс. За любопитния поглед, кинкалерия и текстил. За осведомение, износ на уражия за Третия свят. Обучаване на бойци във вашите страни. Знам, знам, че знаеш. Рухна Берлинската стена, комунистите се разделиха на социалисти и демократи и започна големият грабеж. И това помниш, нали? Разбира се, да, но кадрите ви останаха непокътнати. Както у вас, така и фундаменталистите, които създадохте на изток. Козела Кимна. Старата, позната, а и за това отекчителна приказка. В багдадската тюрма попаднах в ръцете на някой си полковник Ясин Рахман. Помниш ли такъв човек? Не. Той обаче те помни. Нещо повече, че работиш с Халки и Сламболи и Виктор Бут и обслужваш тяхната кауза. Как стигнахте до моето име? Мое дело Козел. Разполагам с три правдоподобни легенди. Американски офицер от ЦРУ, отдел Дръг департмент, американски еврейн, офицер от МОСАД и немски офицер, върбуван от КГБ контрол на агентите ни в Близкия изток. Първите две са смъртоносни. Да, усмихнат иронично, каза Хакел. Затова избрах третата. Трябваха ми опорни точки. Нямах право да намеся Алкалай. Еврейн събри виш олигарх на съвременна Русия. Скандалът щеше да се превърне в цунами. И тогава никаква сила на света не можеше да ми отърве кожата. Козела разбра почти всичко. И ти избра триъгълника Хауки, Бут, Козела. Точно така. Помолих Рахман да се свържи с Бут. Той му обясни кой си Козел, но им отказа всякакъв достъп до тебе. Слава тебе, Господи! Но ум помисли Козела, но каза. Знам къде е триъгълникът. Не знам къде е българската мафия. Хакел му се усмихна подкупващо. И аз не знам. Контактът ми с вашите бандити струва 1 милион долара. За твоя сметка, козел. Еврейнат си еврейн. Скъпо струваш, КГБЕЦО. Приемаш ли цената? Не. Хакел умееше да мени настроенията на лицето си, като етапите на лятната буря. Повтори го, козел. Отговорът е същият. Полковник? Не. Но понеже съм ти длъжник, само две екзекуции преживях заради теб, ще ти дам възможност да си избиеш загубите. Как? Остро попита Хакел. В София. Подробностите. В София, Хакел. Уморих се. Плащай и да потегляме. Аз съм болен човек, полковник. Звезда, звезда, звезда. През нощта отново се зароди онзи сън. Младата жена с детенцето. Наклонената улица. Слънце. Цветя. Птички и автобусът отново се спуска с грохот надолу. И пак същият ужас в очите на шофьора, който не може да овладее машината и всеки момент ще прегази вратлето на малкия. Но козела не е в същата форма. Това не е същият лъв от предишния сън. Скача наистина, но бавно, неловко, тромаво. Успява да измъкне момчето от връхлитащия автобус, успява със сетни усилия, но разбива главата си в насрещния бордюр. Козела излезе от сънния кошмар и седна на леглото. Трепереше, беше вир вода от пот и главата му се цепеше по шевовете. Що за идиотски сън, по дяволите, помисли той, разтривайки слепочията си. Що за знамение, легна отново, но посрещна изгрева буден. 13 глава. Критската зима нямаше нищо общо с континенталната, камо ли с българската. Беше 6 февруари 2003 година, най-студеният ден на острова, а термометърът показваше 19 градуса по Целзий. Малкият бандитски рай изглеждаше спокоен. Осип беше в колежа, баба му почти не излизаше от стаята си и Флора имаше много повече свободно време за него. Толкова, че на моменти на козела му ставаше досадно и се измъкваше от грижовното и опекунство под претекст, че е уморен или че го боли глава. Хелън и Коста Македонеца имаха свой живот, предимно секс. Ненаситен, безконечен, а когато не бяха в леглото, скитаха, Хванати за ръка, и смегало кастро, или ядяха октоподи, и пиеха рецина в някои от пристанищните кръчми. Единствено Блинт се въртеше около него, но предимно да попита, има ли нужда от нещо големият бос, и да се прибере недоумяващ в къщата си, след като е чул поредното, не още. Ася, жена му и малкият Васко бързо свикнаха с острова и не бяха редки случаите, когато Козела я чуваше да пее български шлагери през оградата. Дали да не избия врата, кумшулук, минаваше му през ума, но за сега отлагаше тази идея. Рано е. Нека Флора е инициатор на подобна стъпка. Джон Хакел го замести в триъгълника, но се пренесе от Цюрих в Амалфи на италианската ривиера. Швейцария беше штаб квартира на всички световни шпионски централи и на течение, както се изразяваха тарикатите, а Амалфи срещу остров Капри беше първият достъп към Малта и египетския принц Хауки и ключовата фигура или генералния принципал на колумбийските картели за Европа. Хаоки имаше още едно прозвище – бащата на кокаина, а както е известно, това е дрогата на богатия. Виктор Бут мълчеше там, в дебрите на източна Африка, но Лазараса поддържаше връзка и с него, и с козела. Каналът беше свободен и подсигурен, а това означаваше, че доходите са ритмични. Аз съм в отпуск по болест, вътрешно развеселен си казваше козела, правейки анализ на обстановката. Да, но този шибан отпуск все някога ще свърши и тогава ще се наложи да се върна в България. Имаше време, отлагаше за необозримото бъдеще тази необходимост, но знаеше, че предстои и това несъзнателно го държеше на штрек. Появата на Блинд го извади от тежките размисли. Момчето се задаваше по пътеката между кипарисите с ръце в джобовете и цигара в уста. Да, това беше Иван Дреков Блинд, но само защото козела знаеше, че е той срещу него вървеше млад мъж с друга физиономия и променена походка. На времето първото му впечатление бе любовник от сапунен сериал. Сега и физическият руснак. И търсената, а защо не и постигнатата агресия на тялото, говореха за трениран командос във време не нотих. Прече ли ти козел? Не, заповядай. Козела пиеше бира на масата под кедрите и нямаше нищо против да сподели нечия компания. Аз и малкият заспаха. Неопределено каза младокът беше два следобед. Абсолютно нормално време за сън на тази географска ширина. Ти защо не дремнеш? Сън не ме лови. Блинт седна гъвкаво срещу него. Къде е Флора? Играе си на компютъра. Ще пиеш ли нещо? Да, козел. Слушам те. Наля му иски, извади лед и се върна на мястото си. Знам кой застреля тигъра. За Моимир Барич ли говориш? Да, козела настръхна. Чакай малко. Преди да ми кажеш кой е хитменът, искам да знам как научи името му. Блинт кимна, отпи, мълча дълго. В София имам един приятел. Обадих се на Лазар, а с молба да го пази от моите поръчители. През главата ми, Блинт продължи да кима. Той ми е като брат. Козел. Доверявал съм му жена си, парите си. Никога не ме е предал. Какво ме интересува това, момче? Кресна козела, но бързо сниши тон. Той е твой брат, знае ли къде си? Не, за Бога, Кълна ти се, козел. Не съм говорил с него. Обадих се на Аса. Продължавай. Тихо и съска козела. Преди един час говорих с Лазар. Коко Русия, така се казва момчето, лежи в пирогов. С отрязани уши, нос, гениталии. Ръцете и краката му са изпочупани на десетки места. Блинт изхлипа. Както каза Аса, прилича на порцеланова кукла, разбита в стената. Защо е жив? Глухо попита козела. Той не им трябва, те искат мен знаят, че при следващата им среща ще омекне. Козела се наведе през масата. Кои те, блинт? Говори с имена. Мухата и облака. Козела стана, наля си водка и набра Лазар Лазов. След 15 на минути бившият ескадронист потвърди информацията. Когато се върна на масата, Блинт пиеше второ уиски и гледаше тъпо в една точка. Излиза, че стрелецът на летището Фатина е бил мухата. Сретен Йосич. Нямам друго обяснение. Той е в холандски затвор. Така е. Дяков, мухата и облака откраднаха дрогата на земунци. Сретен дойде да я прибере, ако не нея, паричния и е еквивалент. Тримата в комбина с някои полицай го шитнаха на властите и ето ти екстрадиция. До тук добре, но тигрите на Аркан не са правени в гъс и не оставят предателите ненаказани. Докато Моймир Барич, Легия, Шиптър и другите вършачи са живи в София, ще бъдат натрани. Така е да му ебеш майката помисли Козела, но попита. Добре, мухата убива му и мир. Разбирам мотивите. Но защо остави Асия и Васко на мира, що ми имат такава нужда да те смачкат? Блинт вдигна глава. Тук е ключът от гардероба, Козел. Нашите играчи имат връзка с измайловците в Москва. Оттам са прихванали му мир. Разбрали са, че има самолетна резервация за София, а една седмица по-късно от София за Атина. Решено бе ударът да бъде в края на дестинацията. Убийствата в България станаха прекалено много. Име, Вере, ще не ще. Трябва да обяснява на хората кой стои зад касапницата. Искаш да кажеш, че му е оставен в София без контрол. Само да кима ли знае това момче? Изнервен до лудост помисли Козела. Появата на Асия и сина ни на летището Фатина е била истински шок за мухата, тихо каза Блинд. И всъщност провал. Йозичев пандиза и е по-малка заплаха за тях от Блинд, който е на свобода и в неизвестност. В относителна неизвестност, момче, щом жена ти е тук, значи и ти си някъде в Гърция или по островите. Да, козел, и със сигурност ме търсят вече. Аз а твърди, че мухата и облака са в София. Те да, но бригадите им със сигурност слухтят наоколо. Открият ли ни и двамата ще се появят по най-бързия начин. Ти си неузнаваем, но аз я не е. Намерят ли нея, аз съм лесен. Но ще посегнат и на теб. Ти си най-старата и най-трудната поръчка в България, Козел. Мълчаха дълго, после старият лъв доля чашите и се облегна на плота. Какво още не знам за мухата, Блинт? Ироничен прякор. Не кара кавазакито си под 200 км в час. Смята го за обида. Ако ти е приятел, все едно ти е брат, ако ти е враг, отново мисли дълго. Сам се увери. Перфектен стрелец. Какво друго? Казва се Светослав Йорданов. Женен с две деца. Беше верен като куче на Деян Дяков. Козела прекъсна рисуването на този портрет. Образът му беше напълно ясен. А за облака? Облака провлече блинт. Интелигентен, елегантен. Сигурно има хиляда вратовръзки. Шие си костюмите по поръчка. Прилича на министър. Блинт отпи дълга глътка, запали цигара. Облака е човекът, който издава смъртните присъди в България. Снимка. Прекъсна го козела. Не, мрази да се снима. Трима от охраната му се грижат за отстраняването на фотографите. Козела го прекъсна отново. Адреси, любими барове, навици. Знам всичко и за двамата. Козела стана. Добре, Блинт. Това е достатъчно. Ще се наложи да им бидем на гости. Трябва ми един месец, за да подготвя терена. Заминаваме за София. Естествено, момче. Работа, която не си свършил сам, не е свършена. Или искаш да ги изчакаме тук? О, не! Опазил ме Господ. Не искам жена ми. Козела не го дочака да довърши. Подготви Асия и чака и Ширет. Мохамед не чака планината да отиде при него. Или как беше? Нещо подобно. Готви се, Блинт. Скоро тръгваме. 14 глава. Беше неделя, 15 май 2003 година. Коста, Македонеца и Хакел вече бяха в София. На другата сутрин заминаваха Козела и Блинт. Флора разбираше всичко, но мълчеше и той беше благодарен, повече благоговееше пред нея в тази душна критска вечер. Вечеряха всички заедно под кедрите, но вече наставаше време един по един да се отеглят по стаите си. Когато старата отведе Осип да го сложи да спи, Козела попита: Искаш ли да кажеш нещо, Флора? Върни се, Ейон. Разбира се, скъпа. Свършили си работата, веднага се прибирам. Чакам те. Знам. Козела стана. Няма да те будя, Флора. Тръгваме по тъмно. Целуна я дълго и чувствено. Поне така се надяваше, че я е целунал. Лека нощ, скъпа. Лека да е. Йон. Успешна работа в София. И запомни, ако ти не се справиш, аз ще довърша делото ти. Звезда, звезда, звезда. Тази нощ сънят се появи отново. Детето пресича стръмната улица. Автобусът се спуска с трясък по наклона. Очите на ужасения шофьор. Козела скача, прави крачка, Две спъва се в бордюра, но не посмява да скочи. Старе, уморен. Вие му се свят. Автобусът профучава и отминава. Козела затваря очи. Събужда се в море от пот. Скача от леглото и влиза в банята. Ще спя в самолета. Решава той и запалва цигара. Излиза на терасата. И в стаята на блин свети. Какъв ли сънен кошмар държи буден този млад убиец?